Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Мартин Литов повдига една много интересна тема, а тя е за отношенията между Сена и Хакинен в отбора на Макоран през 1993 година. Фаворизиран ли беше бразилеца за сметка на младия финландец? Дали пък съвместната им работа е помогнала на Мика в неговото развитие като пилот и загубили Макоран в днешни дни от това, че се отказва от привличането на големи пилоти, а се насочи към млади момчета, но с голям потенциал. Значи, отношенията на Сена и на Хакинен във втората половина или по-скоро в края на 93-та година няма как да бъдат характеризирани с фаворизиране на Сена спрямо Хакинен, защото Сена беше голямото име, звездата на Макоран, със сигурност той беше абсолютно водещия пилот в този отбор. Мика беше младият талант, който дойде и който примерно направи една великолепна квалификация, ако си спомням точно на Сузука, нали, невероятни времена, супер скорост, той замени реално Майкъл Андрети, от когото всички бяха много разочаровани, който реално беше освободен преди да завърши сезона. Така че Мика беше младият талант, който само можеше да научи нещо от Сена. Сена по принцип беше пилот, който се отнасяше към младите малко така като към състезатели, които те първа трябва да се развиват. Нали? Никога не го е смятал за свой съперник или нещо подобно. Сега, доколко това е помогнало на самия Мика, трудно ми е да кажа. Мика имаше изключително топла връзка с самия Рон Денис. Рон Денис залагаше на него в бъдеще, това беше ясно. И според мен не е имал някакъв тежък конфликт. Нали? Или по-скоро при подобно подреждане на пилотите, нали, както Тирел, примерно 71-а, 2-а, 3-та година, има голямата звезда Джеки Стюарт и младия Франсуа Север, който се учи от Стюарт и който е следващата така звезда, която отбора ще има при положение, че лидера си тръгва. При Макларан картината съвършено същата. 93-та година вече беше ясно, че Сена отива в Уилямс, т.е. той се разделя с отбора. Мика е следващото така талантливо момче, на което се залага. И факт е, че скоростта му е притеснила Сена. Нали, Сена никога не е бил така особено добре настроен към някой, който успява да го победи или да има скорост близка до неговата. И не бих казал обаче, че може да има и конфликт, защото първо това е един доста кратък период от време и по-скоро, да, Мика може да е научил нещо, макар че честно казвам, нямам спомен така да съм чел подробности за това в конкретика нещо да има усвоено от единия към другия, но самото присъствие, самия начин на работа, това, че ти го виждаш как работи, как комуникира, нали, това те учи на следващите стъпки в твоята кариера. А иначе до това, защо Макларан, нали, в момента не разчита на големи звезди, нали, в последните години по-скоро ангажираше млади таланти. Това е заради самата позиция на Макларан. Макларан отдавна не е топ отбор, в който са топ пилотите, както беше в една друга епоха. Сега, ако всичко това се промени, аз си мисля по-скоро, че, нали, Ландо и Оскар Пиастри вярват, че отбора ще се качи там, където беше и те самите ще бъдат в позицията на големи звезди. Тогава вече можем да говорим, нали, за някакви ангажименти или по-скоро размяна между големите пилоти на следващото поколение. Но за да се случва това, Макларан трябва да бъде в ролята на голям отбор. А Макларан имаше много, много тежък период в историята си преди така добрата позиция, в която се намира в момента. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.